ВМРО Шумен започна разговори за обединяване на патриотичните формации в града за участието им в местните избори. От ръководството на партията вече са имали среща с представители на НФСБ, където са били обсъдени въпроси, свързани с проблемите на Шуменската община и с възможностите да бъдат предложени решения на някой от тях, както и с платформите на двете организации за предстоящите избори. ВМРО Шумен предлага на всички патриотични формации сътрудничество в името на общата кауза, превръщането на града в привлекателно място за живеене. Воеводите призовават гражданите да изразят активно своята гражданска позиция, да съобщават за конкретни проблеми в общината, да участват в дебатите за бъдещето на Шумен и да гласуват на предстоящите избори. Настоящият кмет на Велики Преслав Александър Горчев е единственият кандидат на социалистите за кмет на общината за трети мандат. Номинацията е била гласувана единодушно снощи на общинската конференция на БСП и е подкрепена от АБВ и партията на българските социал-демократи и тракийците. Листата за общински съветници се води от кандидата за кмет, следван от училищния директор Петранка Димитрова и настоящите съветници Илия Илиев и Тодор Бекяров. Още 13 икономисти, юристи и местни предприемачи са предложени за общински съветници. Печалбата на банките надхвърли 1 милиард лева за първите 7 месеца на годината. Резултатът е с 10% по-висок спрямо същия период на миналата 2018 година, когато секторът отчете рекорден в историята си финансов резултат. Само за юли 25-те институции на пазара са генерирали нови 127,6 милиона лева печалба, благодарение на ръста в кредитирането и на по-ниските разходи за обезценки покрай освобождаването от лоши кредити. Въпреки ниските лихви по депозитите, влоговете в банковия сектор продължават да се увеличават и в края на юли те достигат близо 94 милиарда лева. На всички автобуси в Шуменско, които превозват ученици, ще бъде направена пълна проверка до 13 септември. Това стана ясно по време на заседанието на областната комисия за безопасност на движението по пътищата. Самите проверки ще се състоят в изправността на самите автобуси. Ще бъде проведена техническа проверка дали автобусите отговарят за превозване на деца и ученици, защото има специфични условия, които те трябва да отговарят. Ще бъдат проверени всички водачи, които са назначени и извършват превоз на деца и ученици, дали отговарят на условията, дали притежават всички необходими документи. В това ще бъде самата проверка, всъщност, която е стационарната. Ще бъдат проверени и договорите, които са сключени с училищата за следващата година, 19-20 година. След 16 септември проверките ще продължат, но вече на пътя в движение. Стана ясно още, че всички пешеходни пътеки ще бъдат освежени около училищата за първия учебен ден. На територията на община Шумен всички мероприятия, свързани с безопасността на движението, се изпълняват целогодишно. Тенденцията на увеличаване на пътно-транспортните произшествия през последните години продължава. Участието на деца с тях обаче е намаляло с 9 броя. Всички сме участници в това движение пътното и виждаме, че от ден на ден пътната обстановка е все по-динамична и съответно все по-тежка. В рамките на град Шумен, особено това е най-силно изразено, както съм ръководител, смея да кажа, че работим в насока на промяна на движението с цел подобряване, неговото подобряване, като частично се изгради еднопосочно движение, което за мен е плюс, така трафика се разтоварва в централната градска част. Съответно, някои места имат нужното опресняване на пътната маркировка, но виждам, че и в тази насока се работи. Целогодишно пътните полицаи работят интензивно с учениците и децата в детските градини, за да се изгради тяхната пътна култура. Това е само част от мерките за намаляване на пътните произшествия на територията на областта. Изкупните цени на пчелния мед паднаха до нива от преди 15 години и са под 4 лева за килограм. Тази година от бранша отчитат и твърде ниски добиви – около 12 килограма от пчелно семейство. Двата фактора вещаят трудна година за пчеларите и задълбочаване на негативната тенденция – все по-малко хора да остават в бранша. За четвърта поредна година добивите на пчелен мед са ниски. Това се дължи както на климатичните промени, така и на отравяне на пчелни семейства с пестициди.
За нашата област аз лично имам информация за 3 населени места, в които бяха отравени пчелни семейства. Пчеларите недоволстват и отготвеното търговско споразумение между Европа и страни от Южна Америка, което предвижда безмитен внос на селскостопански стоки, в това число и пчелен мед. От бранша настояват за държавна подкрепа, така че пчеларството в България да оцелее, като посочват, че в много от развитите държави да се стимулира отрасълът е национална политика. Обединен български пчеларски съюз, на който е член Съюз на български пчелари, подкрепи писмо, подписано от трима български учени, в които се обосновава защо трябва да се заплаща за опрашване отново на всяко регистрирано пчелно семейство за целия Европейски съюз. На националната пчеларска среща преди дни е приета декларация, като сред исканията е и отпускане на държавна помощ de minimis за всяко регистрирано пчелно семейство. Топъл септември прогнозират синоптиците. Температурите ще са около и над нормата, като най-високите ще са между 31 и 36 градуса, а най-низките между 27. До средата на 10-дневието ще е слънчево и горещо. След това се очакват краткотрайни превалявания от дъжд и понижение на температурите. През повечето дни между 10 и 20 септември времето ще е спокойно и предимно слънчево. Вероятност за превалявания има около 14-15 и около 18. Когато и температурите ще се понижат. Захлаждането ще продължи до края на месеца, но ще остане относително сухо и спокойно. Вероятност за дъжд има около 22, 26 и в края на месеца. На 23 септември в 10 часа и 50 минути настъпва есенното равноденствие и започва астрономическата есен.